В Пловдив е единствения университет по хранителни технологии. Ние сме в хранителния бизнес с Lidl и с Kaufland и би било неестествено да правим в Пловдив, примерно, финтек. Затова ще правиме Future of Food. Търсиме в момента нашите съмишленици, не само по отношение на университетите, които ще участват, но и също така по отношение на фирмите, които искат да им бъде решен един или повече от един бизнес проблем. И по този начин да отворят вратите на иновациите в собствената си компания. GenAI или Генерация иновация, както също е позната програмата, е по същество обучение по дизайн мислене. Дизайн мисленето има около 4 основни фази и по този начин е структуриран и самата програма, която минава през 4 модула. В началото започваме винаги с проблема, с предизвикателството и с хората, които имат този проблем. Много малка част от програмата е в университета, голямата част е на терен. Втората фаза, след като проучим и разчепкаме проблема, е да започнем да мислим решения или идеи, които могат да бъдат подходящи. Третата фаза е вече тези идеи да получат своето овеществяване под формата на прототип. Когато вече видиш идеята си превърната в нещо, което можеш да пипнеш, да покажеш, идва етапа, в който тестваме дали тази идея наистина решава проблема, с който сме започнали, и им помагаме да се научат и как да структурират своята идея, така че лесно да я представят пред публика и пред жури. GenAI е едно дълбоко потапяне в една истинска среда и това е най-уникалното, което програмата дава. Тя е достатъчно дълга, тя продължава над 3 месеца. И в нея студентите на практика изживяват и се срещат и се сблъскват и търсят решения как да говорят на общ език, въпреки че идват от различни специалности, как да се справят с сроковете на практика, изграждат бизнес етиката, което е нещо много ценно за бъдещите работодатели. И разбира се, дава уникална възможност да разширят, да надградат своите бизнес контакти, което е нещо, което развиваш цял живот. Като експерт, според мен, ментор има ролята да споделя своите знания, да споделя своя опит и най-важното да споделя добрите практики, които работят в действителността, в истинския бизнес, в day-to-day нещата. Разбира се, и като човек, ментора е там, за да вдъхновява, за да подкрепя, да насърчава, да стимулира дори грешките и по-важното след това оправянето от тези грешки и правенето крачка напред. Менторът е този, който трябва да им помогне те да разгърнат този свой потенциал, за да могат те да покажат най-силните си страни и да допринесат за успеха на отбора, като това ще ги накара и те да се чувстват по-ентусиазирани и мотивирани да продължат работата си в проекта и програмата. Освен да координираме тяхната работа, да се срещаме регулярно, да отговаряме на техните нужди, да им организираме срещи, трябва да отговаряме на въпросите, които имат. И затова бяха много хора замесени от екипите на компанията. Едни на място, които да им показват как функционират нещата, други технически, трети координационно, така че менторите са основни за успеха на подобна програма. Основното нещо, което ще се взема от GenAI е уменията за представяне, за екипна работа, изготвянето на решение, което да е било валидирано посредством потребителите, да е одобрено от бизнеса, т.е. целият процес на създаване на една иновация. GenAI ми даде надежда, че големите могат да подходят с доверие към нас, по-младите, и да повярват, че ние имаме идеи, които си заслужават да бъдат чути.